Най-честата причина за смърт при възрастни котки – хронична бъбречна недостатъчност. Бъбреците играят ролята на филтър на кръвта. С напредването на възрастта и в следствие на различни заболявания, тяхната тъкан се уврежда необратимо и нейната функция намалява. Тук е важно да спомена, че бъбреците са доста издръжлив орган. В повечето пъти трябва да са увредени над 70% от двата бъбрека, за да се появят някакви симптоми. Най-чести признаци са намален апетит, влошено общо състояние, повръщане и други. Като превенция при възрастните котки е важно да се правят кръвни изследвания и ехография на бъбреците веднъж или 2 пъти годишно. Заболяването не се лекува, но колкото по-рано се хване, толкова по-голям е шанса да се забави неговото развитие. Котките с бъбречна недостатъчност трябва да ядат специална лечебна храна и да приемат медикаменти до края на живота си. В по-тежките случаи е необходимо болнично лечение, докато се стабилизира състоянието на котката. Ако заболяването не бъде хванато в начален стадий, много често може да завърши фатално. Ако искаш да предпазиш котката си от такива смъртоносни заболявания, вземи книгата ми "Наръчник за грижовни стопани на котки". Линкът ще откриеш в профила ми.